По думите на вътрешния министър Румяна Бъчварова няма данни за политически чадър над Димитър Желязков очите. Разследващите работят по няколко версии за престрелката в сряда, разпределянето на наркопазара и разделянето на паркоместата около заведенията по морето. Те установили, че убитият охранител на Желязков Александър Алексиев е прострелян с законно оръжие на Тодор Славов. Славов до момента е единственият с повдигнато обвинение за убийство, а прокуратурата е удължила задържането му на 72 часа. Ние работим по всички възможни версии. Не ги отхвърляме, но това е повода и никой не може да го отрече. Този повод доказва, че самото деяние и самия инцидент не е подготвен предварително. Екшенът в морския ни курорт не остана незабелязан от чуждите медии. Английски таблоид разказва историята на 5 британски тинейджери, станали свидетели на сблъсъка на подземните босове. Момчетата седяли в заведението, когато започнал дъждът от куршуми. Те веднага побягнали, прескачайки оградата. Младежите споделят, че местните власти показали загриженост за безопасността им.